желая да дам думата на брата, който идва отдалече. Аз много се радвам, че се запознахме с него тук. Сами се познавали преди това. Но аз благодаря на Бога за тази милост, която показа да можем да се видим, да общуваме заедно. И сега той да ни послужи. Като знаете, че в неделя от 3 часа, сега ви казвам, в неделя от 3 часа с тебе, ще има отново служба тук на това место. Поръчал съм залата, залата ще бъде за нас. Също ще можем да използваме. Брат Пламене, заповядай, Святи Дух на Бога да те води чрез Словото и всичко, което има и ти дава. Благодаря ти. Много се радвам. Да благослови. Чаша вода, ако ментално имаш нужда от зари. Добре. Меси. Добре дошли на всички и най-вече добре заварили, защото аз съм дошли я тук. Да, така. Аз всъщност имам тук, да го пусна ли това? Този е пуснат. Пуснат е. Добре. Този е пуснат, а този е за там. Този е за... А този е за тук. Да видим дали се чува. Така малко, викаш. Трябва да повикам малко, а? Чувате ли сега? До него. Значи трябва отстрани да го... Отстрани, да. Ето, ето, ще го сложи. И се допери до микрофон. Ей, така ще го сложа и ще си говоря и така тук. Сега така по-добре, нали? Добре. Ами радвам се да сме тук, да започнем това богослужение сега с кратка молитва. Нека да се помолиме така на Господа още един път. Господи, молим те наистина ти да ни дадеш Слово, да изпратиш Словото си, да изцеляваш, да освобождаваш. Твоя Дух, Господи, да действа сред нас в името на Твоя Син Исус Христос, се молим за Твоето присъствие, за Твоето помазание и за Твоето Слово. Амин. Аз ще обърна на Исус Навиев, първа глава, 8 стих. Вие го знаете, много известен стих. Тази книга на закона. Тази книга на закона. Кой закон? Закона на вярата. Закона на животворящия дух. Съвършения закон на свободата. Тази книга на закона. Как се казва тази книга на закона? Библията. Исус Навиев казва и Бог казва чрез него тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея денем и нощем. Трябва да ви кажа, че има много нужди. Навсякъде, където отида, има много нужди. Хора вързани, хора болни, хора в различни нужди. И наистина, ние служителите сме дадени, за да можем да помагаме на хората. Но освен това, трябва и да ги учим, така че да могат и сами да си помагат. Разбирате ли? Така да си помогнат, че да позволят на Господ да им помогне. Защото много хора са в безнадежност, отчаяни, не могат да се справят с ежедневието, с проблемите, с трудности, с болести, с различни връзки, с мислите си не могат да се оправят. И аз искам да ви покажа тук един път, как можем наистина да живеем в победа, как можем да напредваме, как можем да живеем в победа. Победа над дявола, победа над света, победа над греха, победа над плътта ни. Да можем да живеем в победа всеки един от нас. Защото Исус Христос, като умря на кръста, Той осигури един живот на постоянна победа за всеки един християнин. Нещо, което не го виждаме много. Но на кръста Той плати съвършена цена. Цената, която плати, е съвършена. Победата, която извоюва, е съвършена. Когато Божия Син
е слязал на земята преди 2000 години, той не е слязал заради себе си да побеждава дявола. Той не е имал нужда да го побеждава, защото той е винаги победител на дявола. Но той дойде и стана човек, за да може да победи дявола вместо нас. Защото ние хората не сме можели да извоюваме тая победа. След поражението на Адам в началото, човечеството, както виждате, не е могло да победи. И Бог изпраща своя син, за да извоюва тази победа за нас. Както казах и вчера, за това се яви Божият син, да съсипе делата на дявола. И той или ги е съсипал, или не ги е съсипал. Но след като Библията казва, че са съсипани, значи те са съсипани. От тук нататъка е наша отговорността какво ще направим с тази победа, която вече е извоювана. На кръста Христос каза: свърши се, съвършено се приключи. Неговата работа на кръста е съвършена. Най-великото дело, което някога се е извършило на тая земя преди 2000 години, е смъртта на Исус Христос, защото чрез нея ние имаме тази победа. И както знаете, Той умря, понесе греховете ни върху себе си, понесе вината ни върху себе си, понесе смъртта ни върху себе си, понесе болестите ни върху себе си, според Исаия 53 глава от 3 до 5 стих, Матей 8 глава 16-17 стих, 1 Петрово 2 глава 24 стих. Там ясно е записано, че Христос взе върху себе си нашите болести, понесе нашите немощи и с неговите рани ние се изцелихме. С други думи, победата е извоювана преди 2000 години. От тук нататък обаче ние имаме нужда наистина да влезнем в тази победа. Да влезнем в тази победа чрез вяра. И ето тук, като казва тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, вижте, Божието Слово е нещо, което ние трябва да говорим. Тази книга на закона трябва да е в устата ни, казва. И после казва да размишляваш върху нея. Много е важно човек какво мисли. А ако иска човек да познава Божия глас и да слуша Божия глас, трябва какво да размишлява? Божието Слово. Защото в Божието Слово е Божий глас. Ако иска човек да познава Божията воля, трябва да размишлява Божието Слово, защото Божието Слово е Божията воля. Но не просто да чете, не просто да заучава, а казва, но да размишляваш върху нея. Върху тази книга да размишляваш. Защото когато, вижте, Божието Слово, от него ни зависи живота. Нашия живот зависи от Словото на Бога. Това е оръжието, което ни е дадено. Наречено е меча на духа, оръжието на Святия Дух. Святия Дух използва един инструмент, едно оръжие, за да действа. Няма други оръжия, които той да използва. Оръжието е Божието Слово. Когато Исус е приел Святия Дух, изпълнен със Святия Дух, в 4 глава на Матей, в 4 глава на Лука, Святия Дух го завежда в пустинята, където той пости. И където дявола идва да го изкушава. И там в пустинята Исус използва само едно оръжие. Словото на Бога. Когато дявол идва срещу него, той винаги му казва: писано е, писано е, писано е.
Това оръжие трябва и ние да го вземем, защото това казва Ефесяни 6 глава 17 стих, е меча на духа или оръжието на Святия Дух. Толкова е важно, че ако ние не се изпълваме с Божието Слово, ако ние не вземеме да размишляваме върху това Слово, ние не позволяваме на Святия Дух да работи в нас. Защото Той чрез това Слово работи в сърцата ни и чрез това Слово работи и извън нас. Защо, например, помислете си, защо като има да стане нещо, изцеление, например, да стане? Защо не става на улицата, защо не става на работното място, а става в църквата? Защото в църквата се проповядва Божието Слово. И това Божие Слово носи спасение. Хората не се спасяват някъде другаде, без да слушат Словото. Трябва да го чуят това Слово. Божието Слово носи спасение, то носи изцеление, то носи цялостно изцеление на човешкото същество. Затова това Слово е толкова важно да се вселява богато в нас, но не да се вселява буквата. Не буквата. Защото казва там 2 Коринтяни 3:6, буквата убива. А трябва да бъде духът на Словото. Духът дава живот. Значи ние трябва да минем отвъд буквата на Словото. А за да минеш отвъд буквата на Словото, трябва размишление върху това Слово. Търсене. Исус казва, който търси, той намира. Търсене. В притчи се казва да търсиш мъдростта като скрити съкровища. Защо много пъти хората казват ми, защо Господ, аз не го чувам и Той не ме чува. И аз не го чувам, вика, и Той не го чува, и Той не ме чува. Защото мисълта ти е далече от Господа. Та ти не можеш да се срещнеш с Него. И Той не може да се срещне с тебе. Когато на човек мисленето му е далече, сърцето му е далече от Бога, как ще чуеш Божия глас? Божия глас не се чува с тези уши. Най-често, ако човек чуе нещо с тези уши, то не е от Бога. Когато се слуша Бога, се слуша се с това ухо тук. Сърдечното ухо. Казва в Библията, отворил си уши в мен. Отворил си уши в мен. Ефесяни също казва 1:17, Господ да ви даде дух на откровение и мъдро, за да го познаете и да отвори очите на сърцето ви. Значи има очите на сърцето. Да слушаш със сърцето и да виждаш със сърцето. Сърцето трябва да се отвори. Когато сърцето е изпълнено с житейски или със светски грижи, с желание за удоволствие, с желание за богатство, Исус го казва в 13 глава на Матей, сърцето става нечувствително и се заглушава семето на Божието Слово. Та то не може да даде зрял плод. Значи ние трябва да позволиме това, аз вярвам, че това е в корена, защото много е важно семето. Семето да попадне в една добра почва, в едно добро сърце да попадне, за да може да дава плод и да дава резултат. Разбира се, врагът се старае по всякакъв начин да се е бурени, да се е тръни, за да не можем ние да израстваме в Бога. Но аз искам да стигнем до дъното, да почнем всъщност от дъното, защото какво казва 1 Коринтияни 3:11? Няма друга основа, освен положената основа, която е Исус Христос. Основата вече е положена, няма друга основа. Тя е Исус Христос. Но кой е Исус Христос, освен другото?
То е Божието Слово. Дошло в плът на земята. Йоан 1:14. Словото стана плът и пребиваваше между нас. То е Божието Слово дошло тук на земята. Но ние днес разполагаме и с Божието Слово, не само в плътни, разполагаме с Божието Слово на книга. Когато вземеме тази книга и размишляваме върху нея, ние всъщност влизаме в контакт с Него. Четем Неговите мисли, четем Неговите дела, започваме да го опознаваме. Имаме нужда да го опознаваме, имаме нужда да минеме отвъд просто заучаване на стихове, а да познаваме личността. Не случайно днес толкова спориме по доктринални въпроси, защото ако ние познаваме Него, няма да спорим един с друг. Като познаваш човека, ти не спориш. Той ли е, той е. Това е положението. И двамата казват, той е. Познаваме го. Гласа му знаеме, че същия. Лицето му е същото. Ръцете му са същите. Той е. Но като не го познаваме, всеки си има различна представа за него. Но чрез Божието Слово ние можем да започнем да го опознаваме. Четете примерно Евангелията. Христос разкрит в Евангелията. Той разкрива Бога Отца. Той дойде за да покаже кой е Бог Отец. Той дойде за да разкрие характера му, да разкрие делата му. Кой е Той? И като четем, ние можем да разберем много неща за Бога. Какво Той харесва, какво не харесва. Какво прави и какво не прави. А ако обаче не четем внимателно Евангелията, ние не можем това нещо да го разберем. И започваме да се чудиме. Това от Бога ли е? Или от дявола? Почваме да се чудим. Кой е? Защо? Защото няма ясна разлика. А Словото казва ясно. Бог е какво? Светлина. И в Него няма никаква тъмнина. Какво е дявола? Тъмнина. Бог е какво? Спасител. Той е спасение. Нали? Бог е живот. Дявола какво носи? Смърт. В Евангелието Исус какво прави? Той ходи, обикаля и върши благодеяния и разболява всички или изцелява всички. Виждате ли го? Огнетявани от кого? От Бога или от дявола? Виждате ли? Просто трябва да сложим една линия. Когато чете внимателно, може си разделите една тетрадка на две. Нали, да се види кое е от Бога и кое е от дявола и да се чете ясно и да се разграничават нещата, защото ние имаме нужда да разбереме, че нашия Бог е добър Бог. И в Него няма нищо лошо. Разбира се, ние може на думи да го казваме, обаче вътре в сърцето си да не сме сигурни в това. От друга страна, дявола е лош дявол. И в него няма нищо добро. Ама нищо. Обаче пък нашия Бог е добър Бог. И в него няма нищо зло. И Той е любов. И в него няма никаква омраза. А дявол е омраза. И в него няма никаква любов. И когато започнем да разсъждаваме върху нашия Бог, който е дълго търпелив, много милостив, благ, любящ, благодатен. И дори когато получаваме нещо от Него, не го получаваме, защото го заслужаваме. Той даже във Второзаконие на едно място казва,
Люде мои, не си мислете, вика, че ви давам тая земя, защото сте много праведни. А заради тяхното нечестие, казва на тия народи, затова ви давам земята. Защото ние като получим нещо, значи сме много праведни. Значи сме много... Заради Неговата милост получаваме много неща. Милост и благодат. И като започнем да разсъждаваме върху това, като разсъждаваме върху Словото и върху Бога, знаете ли колко неусетно човек може да бъде изцелен? Говоря не само за физическо изцеление, говоря за душевно изцеление, защото днес хората са повече душевно болни. Вътрешно вързани, душевно болни, отхвърлени, самотни. Имат чувството, че Бог ги е оставил, че Бог ги е забравил, а Той казва, никога няма да те оставя, никога няма да те забравя. Никога, казва, няма да го направя това нещо. Обаче, въпреки всичко, ние оставаме с това убеждение, защото ходим на база на чувства, а не на база на Божието Слово. Но няма друга основа в живота. Основата ни в живота не трябва да бъде нашите чувства и усещания. Как се чувствам аз? Какво чувствам аз? Когато започна да мисля върху това какво чувствам аз, слагам себе си на трона. И започвам да наблюдавам себе си. Това е психология. Ние трябва да видим какво казва Господ. Насочваме се към Божието Слово. Размишляваме в Неговото Слово. Защото вижте какво казва. Да размишляваш върху тая книга денем и нощем. Легнеш си вечерно време на леглото, преди да заспиш, за какво мислиш. Като станеш сутринта, за какво мислиш. Тръгваш на работа, не само там, но вътре в духа си ти можеш да търсиш Бога и да размишляваш върху Словото си денем и нощем. Защото казва денем и нощем. Много интересно. Пребъдване в Божието Слово. Пребъдване в Божието Слово може Божието Слово да пребъдва в духа ти денем и нощем. Въпреки, че умът ти е зает с нещо друго. Въпреки, че работиш или спиш, но вътре духът ти е буден, защото духът никога не спи. Духът на човека не спи. Можеш да пребъдваш в Словото. Ако наистина пребъдваш в Словото, даже можеш и да сънуваш Божието Слово. А ако почнеш да сънуваш Божието Слово, значи да знаеш, че нещата на добре са тръгнали. Да. Но, виждате ли, Божието Слово трябва да стане основа на живота ни. Да стъпиме върху Него. Апостол Павел казва, ние не ходиме с виждане, с гледане, ние ходим с вярване. Вярваме това, което Господ казва. Не ходим с виждане. Не е въпроса да спориме, въпросът е за дълбокото убеждение вътре в сърцето. Да имаш една сигурност, да имаш една стабилност. Истинската вяра не представлява викане, крещене. Истинската вяра не е спорене. Истинската вяра е да имаш вътрешен мир. Да имаш вътрешно спокойствие, дори по време на буря да си спокоен и да имаш мир в себе си, както Исус по време на бурята си спеше. Това е истинската вяра. Тоест, истинската вяра е, както казва псалмите, душата ми тихо уповава само на Бога. То е тихо уповане. Няма нужда от големи фойерверги, голямо викане, голям шум. Големия шум нито е помазание, големия шум нито е сила, нито е вяра. Вярата е спокойна. Вярата, вижте какво казва Библията, че вярата ни въвежда в Божията почивка. Евреи 4 глава казва, чрез вяра се влиза къде? В почивка. Почивката какво е? Мир. Съботата какво е? Мир. Съботата е почивка. Какво прави човек събота? Почива си. Нали? Бог какво направи в събота? Почива си. Ей това е. Вътрешна почивка. Обаче, когато човек няма в себе си, има в себе си съмнения,
Когато човек има в себе си съмнения, резултатите от тия съмнения са страхове, несигурност. Страхове и несигурност идват от съмненията. И от тези страхове и несигурност и съмнения идват и болестите. Колко хора хващат диабет, хващат язва, някои даже хващат рак и какви ли не други болести, всичко казват докторите на нервна почва. Коя е тая нервна почва? Нервна почва са тия безпокойства. Давид каза: легнах и спах, защото ти ме подкрепиш. Ей така трябва да стане. Но искам да ви кажа, че това ще стане, когато това Божие Слово започне да навлиза не просто в ума ни, а да започне да навлиза в сърцата ни. Ако можеш да си вземеш един стих от Библията, който Святия Дух те води, и да размишляваш целият ден върху него. Всеки един свободен момент, вместо да мислиш глупости, вместо да мислиш притеснения, да мислиш върху това, което Господ е казал, той ще започне ти дава откровение. Защото размишлението носи откровението. Размишлението върху Словото носи откровението. Или размишлението върху Словото носи гласа на Бога до нас. Защо не чувам гласа на Бога? Защото не размишлявам върху Неговото Слово, а размишлявам върху други неща. Но когато започна да размишлявам върху Словото, това Слово ще започне да оживява за мене, Бог ще ми даде тази жива рема, това живо Слово, което ще нахрани духът ми. Вижте, духът ни, вижте, днес много се грижим за храненето на тялото си. Много се грижим. Обаче духът ли не е? Защото има нужда от Словото на Бога. И това Слово на Бога, което те храни, е онова, което ти го размишляваш и онова, което Господ ти открива. Това Слово на откровение, рема, то е именно Словото, което те храни. Нали знаете, че се казва, вярата идва от слушане и слушането от Божието Слово. Значи на гръцки вярата идва от слушане и слушането от Божията рема. Или рима. Божията рема. Божията рема е онова Слово от Библията, което Святия Дух го взима и го прави живо за тебе днес, на това място, за твоите проблеми, точно за тебе това Слово. Това Слово е, което храни духът ти, така че ти имаш нужда всеки ден от тая жива рема. Всеки ден имаш нужда от тази небесна манна. Виждате ли, манната всеки ден идваше. Всеки ден слизаш от небето. И трябваше да си набират толкова, колкото да се нахранят, и не можеха да съберат за другия ден. Така че всеки ден имаш нужда от прясна манна от Бога. Днес, ако чуеш гласът ми, казва Господ. Не вчера, не утре. Господ работи днес. Бог е Бог на настоящето. Затова е толкова важно не вчерашното слово, не утрешното слово, днешното слово. То е днешната храна, която Бог днес дава на всеки един от нас. Затова имаш нужда от едно малко евангелие да си имаш винаги в джоба. Всеки един момент вадиш и прочиташ стиха и размишляваш. Говориш си с човек, някой, обаче вътре в духа ти стои Словото. И това Слово го размишляваш. И вижте какво казва, да размишляваш върху него денем и нощем, за да... Какво каза тук? Да размишляваш върху него денем и нощем, за да постъпваш внимателно. За да постъпваш внимателно според всичко написано в нея. Когато ние размишляваме върху Словото, ние имаме способността след това да го изпълним. Когато размишляваме върху Словото, Бог ни дава тая способност да го изпълним това Слово. Да постъпваме внимателно според всичко написано в нея. И вижте резултата, защото тогава ще напредваш в пътя си. И на английски знаете, пише prosper, prosperity, нали? Prosper in your way. Всеки иска да просперира. Тогава ще просперираш в пътя си.
Просперити не е такава дума, която да е свързана само с финансите. Финансите са най-малкото в нея. Има духовно, има душевно, има семейно. В работата реализацията, в служението реализацията, физическо здраве, душевно здраве и така нататък. Тогава казваш, ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех или както казва good success на английски. Ще имаш добър успех, не лош успех. Някои хора успяват в лошите работи, обаче казваш, ще успяваш в добрите неща. И виждате успеха и напредъка къде е? В Божието Слово. Много хора не го вярват. Но като започнеш да навлизаш в Словото, Словото на Бога, помислете си нещо. Словото на Бога е това, чрез което Бог направи небето и земята. Значи това Слово има в себе си огромна творческа сила. И когато това Слово те изпълва тебе, изпълва сърцето ти, то има способността да произвежда в тебе вяра. И тази вяра е това, което е необходимо, за да можеш да местиш планините. Нека да ви кажа нещо за молитвата. Молитвата, основното предназначение на молитвата, не само това предназначението, но основното предназначение на молитвата е да се приближаваме при Бога, да общуваме с Бога. Това е основното предназначение на молитвата. Но когато застанеме пред планината, Исус какво каза да направим с планината? Да се молим на планината или да се молим или да я местим? Той казва, на планината трябва да й говориш, да й речеш. Вдигни се и се хвърли в морето на планината. Значи трябва да й кажеш на планината. Повечето хора, когато имат проблем, тогава отиват да се молят за проблема. А трябва преди да имат проблем, да отидат да се приближат при Бога и да получат нужната вяра. Та като дойде планината, не да тръгнеш те първа да се молиш и да постиш, а като дойде планината, направо да я местиш. Трябва сме готови. Казва да кажеш на планината, вдигни се и се хвърли в морето. И, обаче и, не се усъмни в сърцето си, но повярва, че това, което казва, става, ще му се сбъдне това нещо. С други думи, съществената част, защото много хора могат да кажат на планината се премести, ама не е въпроса само какво казваш. Въпросът е дали планината е преместена в сърцето. Тоест, вътре в сърцето се решава какво ще стане. Когато в сърцето има вяра, ти казваш на планината и планината се мести. Когато в сърцето няма вяра, викаш на планината, викаш на планината, викаш на планината и казваш, защо тая планина не се мести? Нали е писано в Словото? Що не се мести? То е писано в Словото. Обаче в Словото пише, че чрез вяра и устояване се наследяват обещаните благословения. С други думи, трябва да има вяра. Словото е верно, обаче ние трябва да приложим вяра. Самовнушението не е вяра. Самонавиването не е вяра. Вярата идва чрез Божието Слово в нас, докато размишляваме. Толкова естествено и нормално идва вярата, че в един момент на теб ти става нормално и естествено някои неща да се случват. Има неща, които като застанеш, някой го водят, примерно, за молитва, ти го виждаш и кажеш, това не може да, не мога, не го виждам как стане това. Казваш си, не съм стигнал до там. Но има някой, водят човек и ти кажеш, сега ще бъда изцелен. Защо? Защото това отговаря на вярата, която вече имаш в сърцето си. И ти си сигурен. Аз изпомням случай с една жена, в България, водят я за молитва, аз само като я погледнах и казах, ама ти ще бъдеш изцелена. Бог ще изцели сега. Ама даже не чувствах нужда да й го казвам, просто й го казах и така, не чувствах нужда да й го казвам, нито пък чувствах нужда тя да го вярва.
Бях сигурен, че ще бъде изцелена, независимо дали го вярва или не. Аз бях сигурен, обаче в момента, в който и го казах, тя така и се отвори очите и повярва и тя получи изцелението. Но аз бях толкова сигурен и после ме питаха, и жена ми ме пита, и един брат ме пита, бе, видика, ти как го видя, че ще бъде изцелена? Аз казах, че как, вие не го ли видяхте? Те казаха, не. И аз тогава си казах, защото аз мислих, че всички го виждат. Аз мислих, че всички виждат, че тая жена ще бъде изцелена. В един момент се оказа, че те не са го виждали. И тогава разбрах. Значи това е вяра, която Бог дава в момента, тази вяра. Ти го виждаш, ти си сигурен и ти се вижда толкова нормално и естествено, мислиш, че всички го виждат, че това е така. Искам да ви кажа, че вярата не е нещо да се напъва човек. Защото когато ние се напъваме, изповядваш 3000 години и така нататък. И в един момент това, което се получава от това напъване, че обратният ефект се получава. Напротив, трябва да оставиме Бог свободно да работи в сърцата ни, но ние да се съсредоточим в Божието Слово. Разбира се, има случаи на духовно воюване, има случаи, в които ти си атакуван в мислите си. И точно тогава трябва да хванеш Словото. Някои хора, ох, ще умра. Взимаш Словото, няма да умра. Какво казва Словото? Няма да умра. Ще живея. Ще разказвам делата на Господ. Побеждаваш дявола чрез кръвта на Агнето и Словото. Нали? Словото на твоето свидетелство. Така че ти свидетелстваш Божието Слово. Но разберете, че това е нашето оръжие. Това е нашето оръжие, с което можем да победим и с което, както казах, можем да местим планините. Можем да местим планините. Но трябва това слово да му позволим да произведе вяра в нашите сърца. Толкова е важно Божието слово. Аз не знам всъщност колко време говоря, отколко започнах. Времето спира в тази зала. Може би ще е добре да започнем да се молиме, а? Както решиш. Колко време говоря горе-долу? Не съм засекал. Yeah. Добре. Ако някой има... Айде сега, както сме се събрали така. Ако някой има нещо, някакъв въпрос случайно върху това, което говоря, или някакъв друг въпрос, може да попитате. Какво? Да дискутираме. Да. Ако има някой въпрос. Аз за това, което казахте за вярата, в Евреи 11 глава, където казах, че вярата е даване. Така. И това даване не е отменено от някой друг, а от свише от Бога, който дава тази вяра. Така. Като и ви казахте, че вътре в сърцето имате вяра в убеждението. Така. Че е даване, чрез Бог. Да. Да, казва за Евреи 11 глава, където пише, че вярата е даване на твърда увереност и тая твърда увереност се дава от Бога. Много хубаво, ти тук, брате, го казваш това. Значи, до сега говорих за Божието Слово, което е семето. Семе, вижте, то не е пясъче, то е семе. Синапово зрънце. Може да е голямо колкото пясък, обаче е семе, има живот в себе си. Това семе, като се посади в сърцето, започва да расте. Тоест Божието Слово, посадено в сърцето, дава плод. Значи виждате, че за да имаме вяра, имаме нужда от Словото. И сме зависими от Словото. Отделно там в Евреите, 12 глава, 1 стих, се казва, че Исус Христос е начинателът, усъвършителът и завършителът на нашата вяра. Аз комбинирам с английския. Значи, начинател, усъвършител и завършител на нашата вяра. С други думи, Исус Христос е този, който ни дава вярата. Тя не идва от нас, но Той ни я дава посредством Божието Слово. Пренебрегвайки Библията, ние се оставяме да бъдем бомбардирани ежедневно от съмнения и страхове. А Божието Слово идва като чук, който да събаря крепости в главите ни. Знаете, 2 Коринтяни 10 глава 3 до 5 стих, тези крепости от мисли в главите. Много хора
имат изградени крепости в главите си от мисли. Сега имаше един такъв случай с една сестра, която много силна в евангелизирането, сестрата, но в същото време имат един сериозен проблем, нали, в къщи, свързан с нали, с една снаха, която как да кажа, ръчка момчето, сина й, да работи по 7 дена в седмицата, нали? Да работи 7 дена в седмицата, тя самата да не се хваща в работа. Нали? И те се страхуват да кажат каквото и да е заради децата. Заради децата се страхуват да кажат каквото и да е. И идва сестрата и казва, дай да се молим, и вика, тя да се промени. Те се молят от много време, тя да се промени. Обаче, което Господ ми показа, искам просто да ви покажа едно нещо, че всъщност те трябва да се променят. Искам да го чуете, защото това е много интересно. Не е въпросът тя да се промени. Те се молят тя да се промени. Всеки казва другия да се промени. Въпросът е, че виждате ли, молитвата е дадена ние да се променим, за да можем и ние да местим планините. Е, това се опитвам да го кажа. Молитвата не е дадена толкова да се молим планините да се преместят, колкото планините в нас да се преместят, за да можем ние след това да преместим планините. Молитвата е дадена за общение с Бога, за да може да се променят нашите сърца. И в молитвата трябва ние да искаме, Боже, мен ме промени. Да не ме е страх. Да не ме е страх, примерно от Езавел или от който и да е там. Нали? Да не ме е страх. Защото то е страх. Страхът от човека слага примка. Виждате ли го това нещо? И сега какво се получава? Какъв е случая? И аз казвам следното нещо на една такава ситуация. Какво трябва да направи този мъж? Кой трябва да бъде глава на мъжа? Христос. Жената ли трябва да бъде главата или Христос трябва да бъде главата? Нали? Тук трябва да решим Библията. Ама ние, дай да се молим, ама ние трябва да изпълним Словото. Словото казва кой да е главата, мъжа или жената. Нали? Значи Христос трябва да бъде глава на мъжа, мъжа трябва да бъде глава на жената. Значи тук има грях. И не е виновна само жената. Еми тя, жената ще прави каквото и се позволи. Ако тя не вярва или такова, тя ще прави каквото и си позволи. Ама мъжът, трябва ли да го позволи това нещо? 7 дена в седмицата да работи, пребил се там такова, си изкълчил крака и продължава ходи. И такова, и до кога, вика, вие ще се пребиете, ще се унищожите, бе, хора. И как, представете ли си го Христос в ролята на този мъж? Нали ние трябва да бъдем христоподобни? Цена сте били купени, не ставайте роби на човеци. Какво трябва да направи мъжа? Чисто и просто казва, 6 дена е казал Господ да се работи, 7-я да се почива. Ако Господ е работил 6 дена и в 7-я си починал, аз да не съм повече от Господа. Нали? И казва аз, обаче тя му намирала работа, разбираш ли? И го викат от къщия, трябва да покриват сметки. Ами няма ги покриват сметките. Що не се хвана и тя на работа малко, нали? Няма да ги покриват сметките. Обаче ще изпълнат Словото. Ще уповават, че Господ ще им покрие сметките, ако трябва, нали? Ето тук е ти упованието. Ще изпълни Словото. Ама какво ще стане? Ще вземе децата, ще избяга с децата. Значи ето, вижте манипулацията от страна на Сатана. Децата. Ще изгубиме децата. И вече децата, и аз тогава я попитах, сестра, вие тия деца, ако продължавате, наистина ще ги изгубите, както е тръгнала работата. Но искам да те попитам на тебе, коя ти е основата в живота, децата или Христос? Защото стигаме до дъното. Виждате ли, просто ние едно говорим, ама друго вършим. Коя е основата в живота? Виждате ли какво става? Например, едно време, там мъчениците по времето на Римската империя, децата им пред тях са ги заравяли. Това не е никак лесно нещо.
Знам, че не е никак лесно, обаче искам да видите тия хора, тези деца с радост са приемали смъртта и техните родители с радост са приемали смъртта. Защото те са вярвали в някого и са вярвали в едно царство, което идва. И не са се страхували. И виждате ли дявол как манипулира? Защо се казва в Откровение на Йоан 12:11 се казва: те победиха дявола чрез кръвта на агнето, чрез словото на своето свидетелство, обаче допълва, защото не обичаха живота до толкова, че да бягат от смъртта. Ето тук се решават нещата. Същото беше с Йов. Дявола искаше да докара Йов до смърт, за да докаже, че той ще предпочете живота пред Бога. Но Йов до края се оказа верен на Бога. Изгуби всичко, но остана верен на Бога. Ето това е в крайна сметка, се вижда къде е основата. Една основа, Исус Христос, тя е положената основа. Въпросът е в сърцето ни каква основа има. Дали наистина Христос е основата или ние само на приказки? Значи приказките са едно, реалността е друго. И аз това нещо се опитах на сестрата да й го покажа и тя го разбра. Обаче той трябва и сина й да го разбере, не само тя. Нали, защото тя не може, тя не е съпругата. Съпруга. Съпруга трябва да го разбере. И днес много мъже трябва да го разберат това. Трябва да са мили, трябва да са любезни, трябва да са любящи, трябва да се грижат за жените си и въпреки всичко не трябва да бъдат подчехал. Не трябва да бъдат ръководени от жените си. Нито за жената е добре, нито за мъжа е добре, нито за Божието дело е добре. Аз не знам, що тръгнах в тая посока. Просто исках такъв пример да дам, нали? Не, че аз не ви познавам, не ви знам как домашните неща, нали? Но това е просто един пример за това как трябва да прилагаме Божието Слово на практика. Брат, и знаете ли какво се получава? Хората, когато срещнат планина, често пъти реагират като щрауса. Заравят си главата в пясъка, обаче заравянето главата в пясъка е: дай да се помолим. Не, че е лоша молитвата, много е добра, обаче въпрос е: чакай малко да видим. Ние ще се помолим, обаче като се помолим, след това какво ще направим? Защото молитвата не е разрешението. Молитвата може ти помогне за разрешението, но след като свършиш молитвата, Джон Уесли какво казва? Когато се моля така, че като че ли всичко зависи от Бога, но като стана от молитвата, действам така, като че ли всичко зависи от мене. Тоест, добре, дай да се помолиме, но след като свършим молитвата, дай да видим сега какво ще правим. Не само какво ще се молим. Защото иначе става бягство в молитвата, скриваме се в нея и продължаваме да правим същото, което сме правили досега. А истината е, че ако не променим това, което правим, няма да се променят резултатите, които получаваме. Затова ви казвам, че понеже минах малко по въпроса за молитвата, искам да ви кажа аз как гледам на молитвата. Аз гледам на молитвата като начин на общение с Бога. Молитва с отворена Библия за изграждане на в духа, за изграждане на характера, за изграждане в Словото, така че вярата да се изгражда в мене. За да може в резултат на тая молитва и това Слово, като срещна планината, не вече да отивам, чакай сега да постя 3 дена, нали? И да се моля. Трябва да съм постил и да съм се молил преди това, като срещна планината. Исус каза с пости молитва, нали? Обаче да видяхте да е тръгнал да пости и да се моли? Не. Направо каза вън, нали? Защо? Защото той е постил и се е молил. И каза поради вашето маловерие. А той заповяда и духът излезе. Значи това, което трябва да правим, ние трябва да бъдем готови да действаме. Готови да действаме. И Господ иска да изгради една армия. Армия, аз разбирам, и нали, ние сме дошли тук, и ако е рекал Господ и по-нататъка, да се молиме за хората да получават изцеление, да получават онова, което имат нужда от Господа. Но в крайна сметка,
Задачата не е църквата да бъде просто болница, а църквата се превърне от болница в армия. Здрави христови войни, които където и да отидете на работно място или в училище, или където и да сте, вие да можете да носите меча и щита на това място и да можете да воювате и да превземате територии за Божието царство. Трябва да станем силни. И аз затова ви казвам, че без Словото на Бога няма да стане. И понеже брата спомена за вярата, която идва от Бога, тя идва от Бога, но тя не идва автоматично. Тя идва от Исус Христос посредством Божието Слово, с помощта на Святия Дух. Тази вяра идва. Така че ако ние пренебрегваме Божието Слово, няма как да дойде тя в нас. Затова днес толкова малко... Днес има много философия, много доктрини, много учения, обаче малко действие и малко сила. И затова се извъртат и ученията. Защото като гледат хората, че не стават нещата, какво да направят? Ми трябва да направят учението според това, което се вижда. А Господ какво казва? Учението не трябва да бъде според това, което се вижда, а трябва да бъде според това, което Бог казва. Ама ние не го виждаме това, което Бог казва. Ние не проповядваме това, което виждаме, ние проповядваме това, което Господ казва и това, което ние вярваме. И когато проповядваме това, което Господ казва и ние го повярваме, ще започнем да го виждаме. Но ако ние не се постараем в тази област и не го видиме, тогава трябва да се оправдаеме, що не го виждаме, тогава ще направим други учения. И почват да се правят учения, които казват, че това не може, онова не може. Това е преминало, онова е преминало. И накрая става така, че то почти всичко премина. Да. И няма нужда от това, няма нужда от онова, няма... А хората, брат, че ходят като сираци. Разбирате ли? Ние имаме отговорност. И казва Библията, този, който казва, че прибъдва в Христос, трябва ходи както Христос е ходил. Я четете да ви така ходи той. Как ходи? Христос. Така трябва ходиме. Амин. Това е. Свършихме, нали? Със Словото. Други въпроси няма. Тогава, нека да преминем тогава да се помолим, защото вярвам, че има хора, които са дошли за молитва тук. Сега ще се помолим за хората. И това, което е важно, както виждате, от нашата страна, не само още едно нещо да кажеш, извинявайте. Само още едно нещо. Значи от една страна ние говорихме за това, че Святия Дух, нали вчера говорихме за Святия Дух, който действа. Обаче Святия Дух не действа само за това, защото казваме ела Святи Душ. Значи ние можем да кажем ела Святи Душ, но за да започне да действа Святия Дух, канала по който той действа е вярата. Вярата в действие. Вярата в действие освобождава силата на Святия Дух, или както те го казват на английски, релиз, нали? Вярата в действие е това, което го прави. Значи, когато започнем да действаме с вяра, ще започнем да виждаме много повече от онова, което Бог има. Силата е дадена чрез Святия Дух, но тя започва да действа, когато ние активираме вярата си. Затова Исус казваше много пъти, твоята вяра те изцели, твоята вяра те изцели. Да ти бъде според вярата, ще ти бъде според вярата. А на една жена даже каза, ще ти бъде според желанието. Защото каза, голяма е твоята вяра, значи ще ти бъде според желанието. Нали? Виждате, вярата, или по-скоро маловерието, ограничава действието на Бога. Маловерието ограничава действието на Бога. Вярата позволява на Бог да действа. Затова, когато има хора вярващи и като ходиш на различни места, има различно ниво на вяра и различни неща се случват. Там, където вярата е голяма, стават големи чудеса. Там, където вярата е по-малка, стават по-малки работи.
Зависимост, а един и същи дух действа. Така че нека дигнем ръце и да кажем: Господи, молим Те да изпълниш сърцата ни с Твоето Слово и с Твоята вяра. В името на Исуса. Амин. Сега искам, ако има хора тук на това място, които